Уважаеми зрители, след няколко часови дебати, днес парламента реши най-после, в последния възможен момент, да се подкрепи така наречено френско предложение и да се вдигне ветото върху кандидатстването на Северна Македония в Европейския съюз. Само Възраждане беше против, БСП бяха въздържали се и сега също така и ЪТН, и не само Възраждане, но и Има такъв народ бяха против. Сега няма как да не говорим с Костадин Костадинов. Тя го имахме отдавна, още от миналата седмица. Оговорка само, че след дебатите веднага трябваше да тръгне за провинцията и затова говорим с него по телефона. Той е някъде из България, по пътищата на България. Господин Костадинов, дали се чуваме? Чуваме се, здравейте. Здравейте, ами майче, дъвката Македония до голяма степен ви извадиха от устата. Ами аз, как казахте точно думичката, че не ви разбрах преди Македония? Дъвката Македония май ви извадиха от устата. Не бих използвал такава дума, господин Диков, за Македония. Знаете, че македонският въпрос е неразделна част от българския национален въпрос от 140 години. Не е дъвка, напротив, трагедия е, драма е, заради която България претърпява две национални катастрофи. И ние днес в парламента многократно казахме, че към настоящия момент, за съжаление, българското правителство, с помощта, разбира се, на ДПС и ГЕРБ, които така заформиха една евроатлантическа коалиция, нова, която тук би се превърнали в нова управленска формула, не би се учудил. За пореден път предаваха националните интереси по отношение на Македония, отнеха най-силният Никос, който имахме в преговорния процес. Наградиха, образно казано, македонското правителство заради това, че му упражнява говор на омразата срещу България и същевременно подпалва български културни клубове. Знае, че само преди месец беше подпален българския културен клуб Иван Михайлов в Битоля. Е, да, но в същото време и македонското правителство не е доволно и то казва, че това не е работа. Аз веднага, да, знам. И веднага ще ви обясня защо това е така. Днес, между другото, представители на управляваща коалиция ДПС, Демократична България, ГЕРБ и Продължаваме промяната, изкарваха това като основен свой кос. Но понеже тези хора не познават балканската политика, извинявайте, не балканската, те дори за балканската политика въобще не може да говорим, но те не познават македонската политика. Там ситуацията е следната. В Македония от 30 години насам сръбските служби държат под контрол медиите, както и една голяма част, да не кажа 90% от македонския политически елит. Всеки един договор с България, без значение какъв е той, там се подлага на обругаване. Всеки един договор. По същия начин се реагира на договора за добросъседство, който беше подписан преди 4 години. Така че това, че правителството е казало, че не е съгласно, е защото то няма друг ход. Опозицията там в лицето на просръбската ВМРО ДПМН е изключително силна и тя ще направи всичко необходимо, за да използва евентуално приемане на това френско предложение от страна на македонското правителство в момента на Ковачевски, за да го свали. И тъй като мнозинството в, не знам дали знаете, но македонското мнозинство се държи на един глас. Те имат 120 души в парламента и мнозинството има 61 човек. И там от, може би, две години агонията е пълна, защото наистина просто всичко понякога опира само до един глас. Много само сега да отидем към нещо друго, което е според мен далеч по-важно към настоящия момент. Не се ли простряхте? Идваше начин на вие да ви говоря, господин Костадинов, ми е толкова изкуствено, както и вие ми говорите на вие, че просто няма на къде коце. Дай да не се правим на... Е нормално, ние се познаваме, разбира се, ама е нормално, за все пак трябва да поддържаме някакъв тон за пред хората. Да, пред хората да поддържаме. Господин, уважаеми господин Костадинов, не сте ли простреляхте дори не в крака, някъде в корема, за това, че гласувахте заедно с Пеевски, за да свалите правителството? Сега ще ви кажа следното нещо, господин Диков. Когато ние започнахме първите си протести за оставка на кабинета, беше 12 януари. Помните ли големия протест пред парламента? Помня. Ние тогава за първи път поискахме оставката на кабинета. Имаше даже и гласъци, които... Аз ще произнасям клетвата, моля ви да повтаряте следното. Се разминаха без абсолютно никакви проблеми за двете страни. Не спираме да говорим за това, че този кабинет е вреден, че той не провежда добра политика, че уврежда българските национални интереси, включително и днес с поредното гласуване този път на ветото, те го доказват. Когато в крайна сметка дойде вота на недоверие, какво трябваше да направим ние, след като 6 месеца обясняваме, че този кабинет е вреден и трябва да си ходи?
Искам да ви кажа, понеже говорим за Македония и защото вие сте интелигентен човек, а и аудиторията ви е също така от интелигентни българи, ще ме разберете сега какво искам да ви кажа. Когато в Македония след 1944 година започва процес на усилена македонизация... Значи, много ти се моля, не дей да изпреме. Мане, 1944 година Македония, извинявай, моля ти се, дай да говорим се. Гласуваш заедно с Певски, бе човече, ти се самоубиваш в очите на немалко твои фенове. Господин Диков, това нещо за това, че самоубивам, аз го слушам от месеци, мисля, че може би от година, за първи път не го казахте миналата година това нещо. А, да. Това нещо не го чувам от вас за първи път. Вие ми го казах тогава за зеления сертификат, ако помните, беше за първи път в октомври миналата година. Така че, нали, това, вашата оценка, вие имате право на такава оценка на мнение. Аз я приемам, но не мога да я споделям. Имате аз искам. Само, че в конкретния случай бъркате. Защото пак повтарям. В конкретния случай, виждането на Възраждане, че трябваше този парламент да поиска и да получи недоверието, в смисъл да поиска недоверие и да получи оставката на това правителство, в крайна сметка беше прието не от една, не от две, а от три други политически партии. Това не означава нито коалиция, нито мнозинство, нито каквото още и да било. Това означава мафия, бе, коце, бе, мафията, която... Тие са наивници някакви... Продължаваме промяната. Моля? Казвам, вижда се каква е реалната коалиция с днешното гласуване. Тя е Демократична България, ДПС, ГЕРБ и Продължаваме промяната. Това е реалната коалиция. Това се измисляш или нещо, което изобщо няма. Кажи ми, убедили се или поне в очите на хората... Те се прегърнаха заедно, докараха Певски, извинявайте, днес Христо Иванов гласува с Певски заедно. И сега, когато примерно казвате за вота, там ме обвинявате, че не са убили. В другия случай не казвате Христо Иванов, че съм убил, защото гласува с Певски. Знаете ли, ние направихме една много проста статистика. Само че, ти се целуна с Певски да свалиш едно продемократично антикорупционно правителство. А тук... Господин Диков, знаете ли колко... Вие сте интелигентен и начетен журналист. Знаете ли колко общи гласувания има на ГЕРБ, Демократична България, Продължаваме промяната и ДПС в този парламент за 6 месеца? Имате ли представа колко са им общите гласувания? Признавам се, че нямам представа. Някъде от порядъка на около 300 общи гласувания има. Включително и по такива важни фундаментални въпроси, като антируските санкции, които бяха 100% еднакво. Даже те всичките заедно говориха в един тон. Зеления сертификат, бюджета, първото му четене и така нататък и така нататък. Тук говорим за теб. Нещо. Секунда само. Само ако обичаш. Кажи ми... Искахме да свалим този вреден кабинет. Този некадърен, некомпетентен антибългарски кабинет. И какво докарваш? И какво докарваш след него, те питам? Успехи. Знаете ли защо? Защото 6 месеца след влизането на Възраждане в парламента, ние се превърнахме в първа политическа сила и в първостепенен политически фактор. Да, ние свалихме това правителство. Аз се гордея с това. И да, сега на следващите нови избори Възраждане ще спечели изборите, ще бъде първа политическа сила. И да, ние ще поемем отговорност за управлението на държавата. Това са пълни фантасмагории, които ги говориш. Глас народен, глас Божий, апропо, не няма как да стане според мен. Добре, разбира се, според вас, пак казвам, имате право на мнение, уважавам го. А твоите глупости, твоите абсолютни глупости да излизаме от НАТО и от Европейския съюз, съвсем ще те дозакопаят, да ти кажа. Вижте, господин Диков, радвам се, че това, което ние говорим, вие го оценявате по някакъв начин, който ви кара да се веселите. Хубаво е човек на вашата година, време на време да изпитвате такива приятни положителни емоции. Не, тъжно ми е, това ми е тъжно, не се веселят, това ми е много тъжно, че кадърен човек е отворен като теб, говори такива глупости. Господин Диков, винаги сме говорили за това, че българският народ трябва да се произнесе. Така е. Понеже вие сте много начетен, обаче явно не сте чели все пак всичко. Да ви питам друго нещо. Знаете ли кои са единствените две европейски държави, които никога не са провеждали каквито и да било референдум или допитвания до население, че си свързани с Европа или с НАТО? Знаете ли кои са те? Нямам, не знам. Ами, изненадвате ме за втори път. Аз наистина мисля, че сте начетен, ама явно не сте чак толкова начетен. Две са държавите, Румъния и България. Никога за нищо нашия народ не е питан, както по времето на комунизма. Това, което ние казваме, едно единствено нещо, трябва да има референдум за НАТО и предоговаряне на условията за членство на България в Европейския съюз, защото в момента тези условия са вредни за българската икономика и са вредни за българските национални интереси. И това може да се докаже с най-елементарни сведения от статистика, да вижте ни производството преди 2007 и след, на каквото се сетите, като почте от домати и краставици, стигнете до компоненти за автомобилни двигатели, примерно. И това не е виновна Европа, Европейския съюз?
Откъдето цицаме милиарди? Ами такива са ни условията на членство. Ние нямаме право да подпомагаме нашата собствена индустрия и икономика. Нямаме право да подпомагаме собственото си земеделие. Защото българските домати и краставици се третират по същия начин, както примерно да кажем френските, които са свръх, супер, хипер даже субсидирани. Позволяваш ли ми, тук да се съглася с теб, защото доколкото знам, субсидията за гръцките селени е два пъти по-висока, отколкото на българските? А за френските е 4 пъти по-висока, господин Диков. За френски не знам. За което съм съгласен, но да излизане от Европейския съюз и НАТО е такава глупотевина, която няма кой да те подкрепи и само ще загубиш. И ти добре го знаеш. Предполагам, че интервюто е с мен, не с вас. Вие имате цялото предаване и би могло след това да ме оборите, ако искате да го говорите. Не, след това няма да оборвам нищо. Не си падам по този вид. Поне на това, което ме питате. Предполагам, че ще са по-заинтересовани и вашите зрители. Вижте, ситуацията е следната. Никой на нас не ни е виновен за това, че ние сме приели тези условия, когато преговорният екип на госпожа Кунева, когато беше министър по евро, какво беше там, интеграцията, през 2005-2006 година водеше преговори. Ние подписахме договора. 2006 влезе в сила на 1 януари 2007 година. Никой не ни е виновен за това, че ние самите приехме тези капитулански условия. Ето защо сега в момента сме длъжни да ги предоговорим. Така правят държавите, които се уважават. И аз за това говоря, и ние от Възраждане говорим за предоговаряне. Тук съм съгласен. Ако предоговаряне не постигне такива резултати, които ние искаме, тогава вече трябва да има референдум за напускане на Европейския съюз. Така смятаме, че е справедливо, разбирате ли? Ето къде е разликата. А вие спекулирате, като казвате, че ние искаме. Какво иска Възраждане, няма никакво значение. Важното е какво иска българския народ. А по време на един референдум, както може би добре знаете или не знаете, има задължителна информационна кампания. На практика това представлява една предизборна кампания, в която, ако ние смятаме, че България няма изгода от членството в Европейския съюз, вие, между другото, вие самия като журналист, имате право, според закона, с гражданска организация, да се регистрирате на обратното мнение и да спорите с мен аргументирано и да кажете, че пък вашата позиция е за оставането на България. И тогава ние с вас ще спорим вече не като, примерно, журналист и политик, а като две равнопоставени страни, защото в момента вие не сте политик, нали, не сте в такова амплуа, ще спорим и ще доказваме вие вашата, аз моята теза пред българските избиратели. А накрая вече българските граждани ще решат. И вече глас народен, глас Божи. Но значи, не дейте, ако обичате да повтаряте неща, които повтаря американската пропаганда. Ние не сме като американците. Ние не искаме някой друг да ни казва. Искаме ние самите да си кажем какво точно трябва да бъде бъдещето на България. Ние българите, разбирате ли? Не някой друг. Ние българите, българските граждани, българския народ. Абе, къде какво ние да казваме, къде извън НАТО, нали, твоя такъв, не знам къв ти се пада от Москва, ще ни прегази за 3 часа, бе. Кой, това ме разсмя, господин Диков. Кой мой от Москва? Аз никой не съм парил в Русия, между другото, ма кажете, кой мой от Москва? Вовата, естествено. Ами, не знам, честно казано, за кого говорите Вовата, обаче ще ви кажа следното нещо. България няма нормален човек, който да се страхува от Русия, но виж, има страшно много хора, които се страхуват от Турция. И аз съм чувал доводи и аргументи, че ние не бива да напускаме НАТО, защото Турция ще трябва да ни нападне. Което ме разсмива, аз питам, добре, ако е така, защо тогава сме съюзници с Турция? Ами за да не ни нападне. Ама това, нали знаете как се казва? Това се казва рекет. Кажи ми какво ме, кажеш какво мислиш за войната в Украина? Това не е България в НАТО. От кое ни пази? Извинявайте, не е сериозно. Плюс това, до 2004 година, защото ние влязохме март 2004 година, както може би си спомнете, кой ни пазеше от 90-та до 2004 година, при условие, че 90-та напуснахме Варшавския договор, 14 години България беше абсолютно независима. Питам те, какво мислиш за войната в Украина? Много странно това. Извинявайте, че изпадам в такива саркастични откровения, обаче наистина не е сериозно това. Наистина не е сериозно. На картата на света има повече от 200 държави. Така е, така. Членките на НАТО са едва няколко процента от тях. Кой пази другите държави? Кажи ми какво мислиш за войната в Украина? Ами какво да мислим за войната в Украина? Казахме го още в самото начало. Тази война е нещо, което трябваше да се избегне, ако беше възможно. Нещо, което е наистина трагично, драматично. Не братски и близки на България държави, с братски и близки до нас народи, водят война помежду си. Има ли някой нормален човек, който да харесва войната в крайна сметка? Дори агресор ли е? Путин агресор ли е? Какво? Агресор ли е Путин? В този конкретен случай в Украина се води по-скоро една гражданска война. Там няма агресор. Всички са агресори. Защото... По-голяма глупост не си изговарял през живота си, според мен. Добре.
Извинявай. Да се изкаже. Ако ви преча, няма смисъл, мога аз да ви слушам. Ако знаете какво ще кажа, аз просто го покажете вместо мен, ще ви слушам аз. Никога не съм предполагал, че можеш да кажеш, че това е по-скоро гражданска война при всички тия зверства в Украина. Аз разбирам, че не сте запознати. Сега позволете ми все пак да ви запозная с това, което се случва там от 2013 година. От 2013 година, защото аз не съм ходил никога в Русия, но съм ходил доста пъти в Украина. Тъй като темата на дисертацията ми беше свързана с един народ, който живее в Западна Украина. Имам специализация в университета Иван Франко в Лвов, Западна Украина, който е втория по големина в тази държава. И позволете ми да познавам територията, историята, културата и народа даже. Дори знам малко украински. Така че повярвайте ми. Това, което се случва там, не е хубаво. От 2013 година там в тази държава има на практика гражданска война. Защото първо, че се водеше война срещу Донбас с хората, които са там. Второ, всички хора в Украина, които имаха някакви проруски чувства, бяха подложени на уникален терор. Там имаше избивания, хора изчезваха без съд и присъда. И това го знам, защото не защото съм бил само единствено в Украина, а защото самите украински медии го споделяха това нещо. И между другото, едното от обещанията, които даде Зеленски пред своя народ и заради които беше, и заради което беше избран с повече от 70%, имаше уникално голям рейтинг в началото, беше именно това, да спре войната в Донбас, да постигне мирно споразумение и да прекрати разделението в обществото. Разбрах. Кажи ми, ако само се докажеш, че под някаква форма получаваш пари от Русия, какво ще направиш? Нищо не можах да чуя сега, защото още ме прекъсна. Какво ме питахте? Ако се докаже, че получаваш пари от Русия под каквато и да е форма, какво ще направиш? Как ще реагираш? Господин Диков, вижте, не ме бъркайте с вас или с който да било около вас. Аз не получавам пари от чужбина. Пари от чужбина получават тези, които се финансират, примерно от Фондация Америка за България. Примерно такива, които получават финансиране директно пряко от американското посолство. Много ваши колеги, такива има журналисти. Има такива медии в България. Те не се и крият, защото смятат това за престижно. Нека, така... между другото, точно в тази връзка искам да ви кажа следното нещо. Ние предложихме един законопроект, който предстои да бъде внесен, макар че ние ще го внесем просто защото трябва да го внесем, а не защото ще бъде приет. Закона е пълно копие на закона за регистрация на чуждите агенти в Съединените щати. В Съединените щати има един прекрасен закон, който предвижда всяка една организация, било то политическа, медийна, обществена, да се регистрира като чужд агент, ако получава финансиране от чужбина. Примерно, добре, този закон, руската телевизия. Питате, извинявай, това е прекрасно. Питам те още, защото се опита да ме избазикаш. Аз казвам следното. Причина, ако вие в момента, само да ви питам, а вие вземате ли пари от Фондация Америка за България? Има ли именно аз договор на отношения? Това бях започнал да говоря. Това исках да кажа. Аз, ако някой докаже, че взимам една стотинка пари извън парите от моите тук работодатели, от Evercom преди отново и така нататък, някакви други пари, ако взимам от друго място, моментално се отказвам от професията си. Добре. И сега те питам, ако се докаже, че ти взимаш пари от Русия, от каквато и да е форма, какво ще направиш? Ама няма как да се докаже нещо, което не съществува. Ето, вие казвате, че не взимате. Аз ви казвам, добре, вярвам ви. Само, че в обратната страна вие не поставяте този въпрос. Защото не поставяте въпроса, примерно, пред ваши колеги и други журналисти, които получават, или пред други медии. По това си е техен проблем. Какъв ти е проблем да кажеш, ако се докаже, както аз ти казвам, докаже ли си на секунда да се отказва от професията? Ти ще напуши политиката, ако си докаже, че взимаш пари от... Ма няма как да се докаже нещо, което не съществува. Сега да ме питали дали ако се докаже, че съм човекояда, какво ще направя? Това са абсурдни неща. Добре, след като не съществува, какъв ти е проблем да кажеш, да, готов веднага напускам политиката, ако се докаже. Какъв ти е проблем? Най-контролираните хора сме в държавата. Нас не следят и ни подслушват непрекъснато. Мисля, ама защо те е страх да кажеш, че да пускаш политиката, ако се докажеш, че получаваш руски пари, бе, човече? Не ви разбрах, какво казахте? Какъв ти е проблема да кажеш, че напускаш политиката, ако се докажеш, че получаваш руски пари? Какъв е проблема? Ама защото не получавам никакви пари. Не само... Кажи го да е! И сега, ама аз няма какво да казвам, по същата логика може да ме питате дали ще напусна политиката, ако съм човекоядец или ако съм... Не, е тая логика. Ти си като на бившия Младен Маринов, който сто пъти съм го питал, бил ли си охрана на Мето Илиенски, и ти сега ще кълкавиш същата история. Получаваш ли руски пари или не? Не само аз. Никой във Възраждане не получава финансиране от чужбина. А добре. От Русия. А хубаво, ето, кажи го. Айде, кажи го да те чуе. Ако се докаже, че получаваме под каквато да е форма руски пари, напуска политиката на секундата.
Питам ви, според вас нормално ли е? Питам ви като журналист. Така. Нормално ли е да има български медии и български партии, които да са финансирани от чужбина? И абсолютно да нормално. Абсолютно нормално според мен. Абсолютно нормално е да има партии и медии, които са финансирани от чужбина. Абсолютно нормално, след като се знае откъде и за какво се финансирани. Това го има по целия свят. Аз смятам това за абсолютно ненормално, неморално и предателство. Напротив, това е национално предателство да получаваш финансирано от чужбина, без значение откъде. Ето, казвам ви го. И такива хора, вие ме питате дали трябва да напуснат политиката. Не, трябва да отидат в затвора, там трябва да отидат. Там е място на хората, които получават финансиране от чужбина. Защото те защитават чужди национални интереси. Тези хора извършват престъпления срещу републиката, държавна измяна, шпионаж, диверсия, саботаж. Защото не трябва да подценяваме ролята на медиите в обработката на общественото мнение. Това създава настроение и нагласи в обществото, които може да са в полза на точно тази държава, която финансира. В конкретния случай Съединените щати. Така че извинявайте, но тук се разминаваме цивилизационно. Моят цивилизационен избор е в полза на реда, закона и правото. Вашият е очевидно в полза на финансирането от чужбина. Това се остава на вашата сметка и на вашата съвест. Така. И на вашия морал. Никога не съм очаквал, че ще ти е страх да кажеш едно простичко изречение. Ако се докаже, че получавам руски пари, напускам политиката. Никога не съм предполагал, че така ще се снишиш и няма да смееш. Извинявай. Що ви казах, който получава пари от чужбина, трябва да отиде в затвор. Аз съм доста по-остър от вас. Казвам ви го директно. Който получава пари от чужбина, още веднъж ви го казвам, включително и журналисти, които получават пари от чужбина, вие казвате, че това за вас това е нормално. Естествено. Аз казвам, че такива хора трябва да отидат в затвора, защото те извършват държавна измяна. Какво има да говорим повече, господин Диков? Аз пък съм шокиран, че вие смятате националното предателство за нещо нормално. Никакво национално предателство няма след проституирането на медиите у нас, които зависят от... Вие току-що казахте, че националното предателство е нещо нормално. Аз наистина съм шокиран. Вие ме шокирахте. Добре. Господин Костадинов, аз ти благодаря сериозно. Последен въпрос. Един последен въпрос. Елена Гунчева ти заби страшен нож в гърба. В пространене на Фейсбук пост ти приписва сума ти грехове. Как ще коментира следното напускане на партията и парламента? Ами аз наистина, честно казвам, не го очаквах, защото нощи вечерта си легнах с мисълта дали тя няма да остане инвалид, защото тя само преди няколко дни ни обясни как няма да може да дойде на вота, защото е много тежко положение, не може да се движи, изключително са забранили лекарите да се придвижват дори и така нататък. Между другото, ние го приехме, аз винаги съм вярвал на хората, с които работя. Обаче се оказва, че явно нещата не стоят по този начин, което, между другото, интересното е, че съвпада с гласуването на вота за недоверие, нейното разболяване, съвпадна и с гласуването пък на темата Македония на ветото над Македония днес. И всъщност какво се оказа сега? Че последните няколко дни Елена Гунчева на практика подкрепи действието на управляващите на техните съюзници, сега в конкретния случай за Македония от ДПС и ГЕРБ, въпреки че тя се изявяваше от години като техен голям опонент. Кажи ми, верно ли е, че си прибрал всички безотчетни пари на депутатите? Ами напротив, това е лъжа, защото тя знае много добре за какво отидоха тези пари. Аз ще ви кажа. Отидоха примерно 22 000 лева за помощ на семейство на Петко Хинов, наш член и преводач от старокитайски, който починал, остави 4 деца сираци, най-малкото му на 3 месеца. Отидоха също като помощ за семейство на Бисер Линков от Ловеч, който, за съжаление, при катастрофа загуби съпругата си, той самия едва оживя. А колко хиляди за автобуси? Колко хиляди за автобуси, извинявай? 13 000 лева. И слушайте ме все пак, питате ме, имам ли право аз да кажа? Отидоха 13 000 лева от тези депутатски пари, които всеки един от нас заделя всеки месец. Отидоха 13 000 лева за закупуване на апарат за пречистване на кръв за болницата в Тараклия в Молдова при Бесарабски. Също така с тези пари бяха закупени над 25 тона хуманитарни помощи, които ние с наши пари отново от тези пари платихме транспорта. Всеки един от камионите ми струваше само транспорта 4500 лева, за да ги закараме хуманитарна помощ за българите в Бесарабия, в Молдова и в Украина. Колко пари за автобуси за протестиращи? Наистина, много е, как да кажа, за мене това не е, този разговор не е хигиеничен в тази му част. Ясно. Гунчева знае много добре къде са харчени тези пари, защото всеки един от нас е получил, включително и парламентарната ни група, имаме
специален паметен знак и благодарност от район Тараклия в Молдова, точно заради тези наши дарения. Само ако позволиш последно изречение, последна 11-та точка от нейния пространен пост, всяка изява трябваше да съгласувам дума по дума. Това ми кажи какво е, бе, да му се не види. Кое казахте за дума по дума, не ви разбрах? Точка 11 от нейния пост, всяка изява трябваше да съгласувам дума по дума. Това не е вярно абсолютно. Извинявайте, госпожа Гунчева има профили във Фейсбук, където пише каквото си иска. Даже точно обратното, заради нейните изказвания, ние сме имали много пъти ситуации, в които е трябвало да обясняваме какво искала тя да каже. Така че, меко казано, е несериозно това. Да не говорим, че последното, едно от последните изявявания в парламента беше една декларация, която тя чете към края на май, ако не се лъжа, на 19 или 20 май беше, по повод поставените решетки в парламента. И тогава тази декларация написа тя. Аз дори не съм чел декларацията, защото нямам такава практика. Извинявайте, но наистина е несериозно. Поне ако беше поискала нещо да изглежда достоверно, като другата опорна точка, която е написала, как Десислава Атанасова била 6 гол за стаята ни. Господин Диков, вие сте бил дълги години в парламента като репортер и като журналист. Знаете много добре, стая 12, която е в момента на Възраждане, се намира цифром и словом на 15 метра от пространството, в което работят журналисти, където има десетки журналисти. Точно отпред до стаята ни има два футела, на които постоянно стоят журналисти. Мислите ли, че ако госпожа Десислава Атанасова беше чест гост в нашата стая, вашите колеги отдавна това нямаше да са го снимали, показали и така нататък и така нататък? Как пък така за 6 месеца никой не видя? Извинявайте, безкрайно е несериозно това. Наистина, аз ви казвам, за мен това е много нехигиеничен разговор. Питайте я нея, тя сигурно си има своите основания. Сигурно си има своите 1 милион основания. Не мога да кажа колко точно са, но това се остава на нейната съвест. Разбирате ли? Чакай сега, тук ти подхвърляш по тарикатски начин, че 1 милион са и дали и се е купили с 1 милион. Така се разбира, така звучи. Казах, че вероятно има 1 милион основания. Публикувала е само 11 от този 1 милион. Питайте за други неща. Аз не мога да кажа от нейно име какво мисли тя. Мога само единствено да кажа следното нещо. Когато някой каже нещо в определен критичен момент, както с нощи, тя е написала всички тези неща в 12 часа посред нощ. Така. А същевременно в 8:30 свършиха дискусиите по ветото за Македония в Комисията по външна политика. Има един принцип в правото, който на латински звучи така. Cui bono? Или кому е доброто? Кой има интерес? Когато не знаеш причините за определени действия, гледай да видиш кой има интерес от тези действия. Кой има интерес от това да се вдигне скандал днес, когато се коментира един толкова важен въпрос като темата за Македония? Кой? Възраждане определено няма интерес. Кой? Кому въгодна, дорогой? Кому въгодна? Може и така да го кажем, да. Вие сте от старата школа, знаете руски. Точно така. Може така. Аз предпочитам да го кажа на български. Кой има интерес? Кому ли възможно това? Така че мисля, пак повторям, за интелигентните хора и за тези, които наблюдават нещата в нашата страна, всичко е ясно. Последен въпрос си задавам. След като спечелиш изборите, както казваш, че ще ги спечелиш следващите, ще бъдеш ли премиер? Да, не ви чух, извинявайте, просто почвате да говорите. След като спечелиш следващите избори, както ти сами казваш, че ще бъдете първа сила, ще бъдеш ли премиер на тая държава? Това ще го решат избирателите на Възраждане, господин Дип. Аз винаги съм казвал, че ние трябва да слушаме своите избиратели, да правим това, което ни казват те. И това е причината, поради която Възраждане расте. Ние не правим всичко това, което сме казвали през последните 8 години, откакто съществуваме като организация. Ако Възраждане спечели изборите, ще се нагърбиш с тежката тежест да станеш премиер на тая държава. Пак повтарям, това ще го решат избирателите на Възраждане. Ние, знаете ли, имаме практика да се допитваме до тях. Включително се допитваме за тях и когато трябва да... И това го правим, между другото, редовно, когато трябва да вземем определени доста тежки решения. Примерно, когато трябва да направим един протест, който, да кажем, в определена ситуация може да предизвика и някакви по-сериозни сблъсъци и напрежения, питаме хората, искате ли да направим протест, да или не. И ако хората, като гласуват, разбира се, гласуват хиляди, не говорим... Твоите протести умряха, балона се спука, уважаеми господин Костадинов, спука се балона, край на протестите и тая седмица е доказателство за това. Автобусните протести никога не са имали успех, но съвсем се спука твой балон с автобусните протести. Вие погребахте около 3-4 пъти. А ако сложа предишните пъти, кога сте не погребали, може да станете вече към 10 нагоре-долу, средно веднъж месечно не погребвате. Ще ви отговоря с думите на Марк Твен. Слуховете за моята смърт са твърде преувеличени. Но
ще поживеем, ще видим, както се казва. Сигурен съм, че след няколко месеца пак ще ни погребате. Жив и здрав да сте. Мога само единствено да ви пожелая здраве и успех. Всичко хубаво и на вас, господин Костадинов. Това е, той като все пак Костя Костадинов е телевизионно дете. И той е телевизионно дете на Евроком.